Днес ще ви покажа DIY клипчета, как да скриете парите си, за да не ви ги вземат. Първо, за целта ще ви трябва пакетче от сухи кърпички и кутия от карти, с карти вътре и пари. Сега, първо сгъвате парите. Ето така как изгъвате. 2 пъти. Взимате пакетчето и ги пъхате между кърпичките. Много лесно и готово. Въобще не се вижда, че има пари, дори не си личи. Много е лесно и можете, ако не искате родителите ви да знаят, че сте си взели пари или нещо такова от тях, можете да си ги скриете. Сега, пак взимате парите и с същото правите и с това. Пъхате ги тук, слагате си ги в чантата или в портмонето и когато решат да ви оберат, никой няма да реши, че са в тези неща. Затова по-добре там да си седят. И следващото, което ще направим сега, за целта трябват ви чорапи, но аз съм сигурна, че ще имате чорапи. Няма как. Взимате чорапа и пъхате парите ето тук. И ето, виждате, въобще не се личи, че има пари. И това е. Това е от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за канала на Косио. И това беше. Чао!